Добър вечер, уважаеми зрители. Това е предаването Патарински Лайф. Гледате ни по канал 3. Правим равносметка на 2016 година. Каква година изпращаме? Година, в която имаше много мъка или поводи за радост. Година, в която бяхме на косъм от войната и успяхме да с сетни сили да запазим мира. Или година, в която политическата криза и стабилността се прехвърлиха на едно друго поле. Там, където трябва да се решава всичко с вашият глас пред срочните избори. Разбира се, по традиция се обръщаме към старейшините, тези, които имат най-много опит и най-верен анализ каква година изпращаме и каква година ни очаква. В студиото вече е професор Андрей Пантев. Добър вечер, професор. Добър вечер. Каква година изпращаме, ако трябва да направим най-обобщен план на 2016 година? И успяхме ли нещо да вземем от нея и успяхме ли да запазим мира? Нещо, за което е много важно да говорим. Да потвърдим угнетяващата дума старейшина, да, която не е много оптимистична, но почтителна, разбира се. Уважително. Годината беше отблъскваща, опасна, почти отвратителна, с много внезапни обрати на политическите кущи и у нас, и по света, с разкъсване на човешки тела при фанатични бомби и прочие, и прочие. Но не напред, нека да напомним, че календарното летоброене е условно. Никой не заспива на 31 декември и на 1 се ражда в нова епоха и скъсал с тънканта на човешкото битие и прочее. Но все пак тези години са така повод за равносметка, за надежди, за тревоги, за начало. В това отношение можем да кажем, че тази година беше по-угнетителна дори и обръщението на старейшина, защото аз не съм сигурен, че следващата ще бъде по-добра. Не сте сигурен? Не. Какво ви кара да мислите, че следващата ще бъде трудна година? Натрупването в исторически план и в текущо усещане много прекалено много се сгъстяват областите. Винаги е, така е било при по-грандиозни, да не кажа световни стълкновения, при които по-малко текущи войни, локални войни, атентати, недоволства, бунтове, гняв, въстание и накрая настъпва едно кръвопролитие, при което не знаеш кой е прав, този, който го е предизвикал или този, който е го е понесъл. И поради това, освен салютите на новогодишната нощ и приветствията, целувките, шампанското, което най-после трябва да прегърнем и съседа си, даже да го мразим. Така е. Нали, така поне би трябвало да бъде. Така е. Особено на Коледа, на Нова година, малко да помислиш хубаво и за началника си и прочие. Не трябва да забравяме, че ако има някакви исторически уроки, български и световни, винаги, когато прекалено става взривоопасно, накрая има взрив. Не говоря за някакви аполикаптични стълкновения, защото не са толкова глупави ядрените държави и поне някои от тях да тръгнат на самоунищожение, но че има радикални промяни, примерно изборите в Америка, изборите в България, има едно отблъскване към не само статуквото, и то не само териториално, а и към традиционните рецепти, методи, принципи на упражняването на демокрацията, така както я познаваме, като процедура, носи разочарование и се случи така, че в Америка да протестират против избирането на Тръмп. Добре, дема, никой не казва... Милиардера Тръмп. И не, да, това е друг парадокс. Милиардера обръща поглед, ако не към бедните, то към средните класи. Но никой не каза, че изборите са фалшифицирани. Значи тук има нещо генетично дефектно във всичките досегашни заложени правила, при които уж демокрация означава буквално както си е народовластие.
А как си обяснявате, понеже навлязохме в демократичните процеси, че ние в България продължаваме години наред да си избираме генерали на ключови позиции? А пък знаем в какво състояние ни е армията. Самия факт, че някой генерал не е негатив. Така е. Генерал Вазов е брилянтен строител на столицата като кмет, генералите Айзенхауер и Дегол. Не винаги това значи, че някой трябва да марширува. Това е просто израз от разочарование, което социолози и политолози наричат отрицателен вот. Но тук има нещо много важно, че имаше и много други без този генерал, които също носеха личностна алтернатива. Имиджове, ако щеш представа. Но не те бяха избрани. Този, значи, има нещо. Аз не знам, не съм участвал, не го познавам лично. На фона на световната картина хората подсъзнателно не си задават някакви въпроси точно заради това да избират. Излиза така, че да бъдеш добър политик не означава да си учил за това. Много ми е смешно. Да, има разни институти по лидерство, училище за лидерство. Ти, ако си лидер и без тези предварителни нагласи и предсказания ще бъдеш такъв, но има едно всеобщо разочарование. И както виждате в нашия случай, тези ключови думи промяна, демокрация, Европа, борба срещу корупцията, това не се ли казваш още 90-91 година? Нали? Продължава отново и всеки каза реформа. Даже имаше иронично произношение на тази дума като реформа. Нали? Не може само това да се говори и да има обаяние сред тези, които отиват да гласуват, колкото и те да са така, може би, неориентирани, неграмотни, предубедени и прочее. Идва нещо. Аз не съм Касандра, така, за да го предскажа, но че идва различието. Загадката е, че това различие и в болшевишка Русия, и в нацистка Германия донесе други резултати от тези, които се очакваха, когато се тесаха подобни промяни. Понеже казахте, че не сте Касандра, по-добре да си Ранду, за да знаеш на къде върви ножа, като хвърляш. Но в този ред на мисли исках да ви попитам, в крайна сметка, световния мир на какво се крепи все още, защото все още има някаква надежда, че световен мир има и ще продължи да има такъв. Държи се в по-така мащабен смисъл, държи се на взаимен страх, както беше и по време на студената война. Сега и Русия, и Китай, и Америка знаят много добре, че при взаимен ядрен двубой или трибой нито един няма да оцелее. Плюс това е една страна по-силно урбанизирана, по-концентрирана като население, като Америка. Тя е по-уязвима. Едно е да удариш LA и Нью Йорк, друго е да удариш мъртвите сибирски полета. Така. Нали? Така че това е нашата така тайна надежда. От друга страна нарастват онези фактори, формационни, държавни, даже личности, които могат да разполагат ядрено оръжие и да го употребят от безумие, както да се втурнеш с автобус или с камион. Не е ли фанатично безумието? И той загива в крайна сметка. Не. Често пъти не си даваме сметка какви са път тези хора, които само полудяли ли са, които смятат, че ги чакат 40 000 девици и мети масло в рая и прочее, и прочее. Други мечипа, промити. Никой не може да... Не може всички да са полудяли. Има и някаква идея, колкото и варварска да е тя. Но все пак обърнете внимание, млади колега, ако мога да си позволя този комплимент с колега, че от взривяващите се няма един петролен шейх, няма един наследствен аристократ, имам предвид от ислямския свят, няма един собственик на банки. Значи все пак това са според мене
доведени до отчаяние условно и сравнително бедни хора. Аутсайдери да ги наречем. Като, да, лузери, както тази дума вече влезе в българския език, защото криеме основното разграничение, включително и текущата година, включително и в глобален обхват, че бедните стават все по-бедни, а богатите точно обратното. И това е тенденция, която сигурно ще се задълбочава. И това е тенденция, която е хранителната среда. Много хора смятат, че от куршум се умира по-лесно, отколкото от глад. Казано в... После, ако приемем, че има бедни, а това е крещящ факт, не само у нас, няма партия на бедни. По света и у нас, както казвам. Да. Мисля, че ако има такава партия на бедните, със сигурност ще промени картината. Да, да, но насилията, жестокостите, често пъти по-силни от предишните, се дължи именно това, че бедните нямат представителство. Те се утешават с библейската фраза власт на безвластните. Така. Така. Те са безвластни, те нямат танкови ракети, самолети и прочие, и прочие. И са склонни на насилие брутално, по някой път дори и от блъскащо. В България картината каква е? Мрачна или пасторална, или картина, България, която... има повече, да, извинете, България има повече битова омраза. Аз така я наричам хоризонтална. Тези избивания между шофьори на таксита, тези побоища на семейно, любовно и друго ниво, това показва едно оскотяване, което е ежедневно така продължение и приложение на идеята, че пуснеш ли телевизора, особено след 8 часа, все такива Чак Норис, все такива едни мъжаги, които стрелят, убират банки, изнасилват, по доброто чинге, накрая ги убива, ама не винаги. Насилието става привлекателно. Аз много се смея сам, като има дискусия, откъде идва това насилие. Ми от екрана идва, от семейството идва, от бабиното коляно понякога идва. През това ни е чудно, защо учениците се избиват, прибиват по-точно. И защо да влезе се в едно българско училище, се едно, че влизаш в кабината на самолет, който може да бъде отвлечен. Да не говорим, че социалните мрежи са пък генератор на агресия и насилие, особено там няма филтър. Там като четеш, аз не си пазя нервите, там като четеш, ще питаш, това ли са наследниците на Търновската книжовна школа? Това ли са наследниците на хората на Библията, на Кирил Методиевото дело? За такива ли са гинали Ботев и Левски? Има едно... Това е по-страшно. Не чак толкова, разбира се, и те социалните разлики, които вече са на път да станат пропасти, отколкото тази ненавист. Защото ако отидеш по разни курортни центрове, виждаш фантастичните автомобили, заведенията пълни. Аз винаги така си позволявам глупавото сравнение да оприличавам София, големите градове на Хавана преди Кастро. Знаете ли какъв живот е бил там също? Преди комунизма. Прекрасни момичета, всичко в изобилие, игра на бинго, на покер, на... е било е рай, ама за малко. Пълен хедонизъм. Когато раят става, когато раят става преклено ограничен, робите го нападат, избиват, изнасилват и се настаняват. Това е най-баналният шлагер в световната история, но при нас, като навсякъде на друго място, има една жажда вече за различие, персонално, програмно. Това различие минава ли през промяна? Защото... Различието се приема като носител на промяна безнепременно. Да, е такава потенциално като възможност. Но вече това вече е комична дума. Добре, демокрация, пазарна економика, Европейски съюз, боен съюз, който е много смешно, военен, че се нарича Атлантически. Представете ли си, държава като Естония, Литва и Латвия, течна новена
съюз, и то военен, с название Атлантически. Да не говорим за наше го, брате, тук. Така че има много голямо олекотяване на понятията, на думите. На тази идея, че след като съм казал, че съм демократ, ти си такъв. Mm-hmm. Примерно едни се наричат патриотичен блок. Добре, моите уважения. Другите не са патриоти, така ли? По тази логика републиканската партия е монархическа в Америя, така, а не е демократична, защото има демократична партия. Това така изпразнено от съдържание, с една пропагандна кухота на понятията, е една от причината, че демокрацията не работи, поне в тази степен и в тази насока, която би трябвало да бъде. Понеже зачекнахте темата и за пропагандата, отделно тя върви с популизма, отделно тя върви с това, че се обещават на хората, както казахте и вие, кубинския рай, а в крайна сметка той не се достига. Не достига и след това се достига до една мизерия в равенството или равенство в мизерията. Но това не беше случайно и не случайно се държа, и ще се задържи доста дълго време. При нас това непрекъснато внедряване, че еди кой си е голям писател, защото печели много добре. Нали? Като индикация за духовен авторитет и морален абсолют, също пряко или странично индикира, че само добре е този, който в момента е добре, без да го питаш какъв и сега тези деца на някогашните мутри, те вече не са мутри. Те са бизнесмени. Тези деца, които вече учат в Оксфорд и Кембридж и Харвард и Сорбоната, те като се върнат, ще кажат, баща ми тези пари с честен труд ги е направил. И ще се намери някой сизен бедняк, който ще каже, не е вярно. Баща ми е разказвал какво е било и разликата личи. Така че тези неща, аз не съм носител на някакви препоръчителни прогнози, но малко по-малко да се говори за това. Сега с таксиджията, който ме да кажа, си говорихме за Китай. Докато ние плямпахме, тези за 15 работа. Години чудо на чудесата. Така че словесността според Евангелията е в основата си, ама има и друг израз дела. Дела, да. Дела трябват не само приказки, защото само с приказки няма да се случат нещата. Но ако трябва да влезем и в народопсихологията, защото хората това ги интересува, дали осезаемо участваме в процесите или някакси мислиме, че участваме, а всъщност ни маргинализират тези процеси. Не се чува гласа народен, това искам да кажа. Добре, аз не мога да разбера, ако слушате много такива основателно разгневени хора, и аз съм ви с интерес и почет съм ви слушал вашите репортери от протести и прочее. Излиза така, че българският народ сме ангели, а изпращаме в парламента негодяй. Mm-hmm. Мръсници. Тук няма резон. Няма. Никой не е спуснат с парашут, т.е. е дошъл с избирателна урна. Така че и самия електорат, обикновените хора, като мен и като вас, така, трябва да носят също отговорност. Какво значи популизъм? Не е популизъм. Тая дума вече малко е изтъркана. Ако един богаташ даде стипендия на бедно способно ученица, това не е популизъм. Аз изпомням, понеже говорихме за Куба, имаше някаква катастрофа в Хавана, авиационна на летището. И Кастро отишъл да пренасят трупове. Сега той и без него щеше да стане. Но тази съпричастност към съдбата на човека, която не винаги е там да извадиш 5 лева, да ги дадеш да си купи кифла. Нали? Прави впечатление и за мен това не е популизъм. Още повече, че в края на 19 век в Америка има такава партия, популистка се е наричала, която проистича от думата народ, все пак. Ама хората се подлъгват по тези времени настроения, че живота им може да се оправи за 2-3 дни, а забравят, че избират хора за поне 4 години управление. Така е. Политическата дейност означава да видиш какво ще бъде
не след 3 месеца, а след 5 години. Е, това е. Светлината на опциите, които е имала България и през първата, и през втората световна война, тя прави правилния, ежедневния, конюнктурният избор, той е правилен. Ама след 2 години става точно обратното. И пак сме агресори, и пак сме победени, и пак сме обект на ампутации и презрение. Така че това е политически идеец. Иначе, ако ще кажем, утре ще изгрее слънцето, това астроном ли ви прави? Не. Това не ви прави астроном. Това е очевидно. Въпросът е да прецениш тайните на Вселената, кой ще бъде след 4-5 години, а не че утре ще се съмне. Как да разпределиш слънчевите пропорции. Добре, да поговорим за това, че все пак ние се намираме на Балканите. Балканите е едно относително спокойно място в момента, но въпросът е, че тук на Балканите всеки има интерес. В крайна сметка, балканска сила и сила, която разпределя е и Турция. Турция, Русия, въобще отношенията как ще се развият. И тук на Балканите, кое ще е по-силното лоби, което всъщност ще определя политиката? Едно от най-стъписващите изненади на тази от минало година, затова политолоци да разбират повече от мен, разбира се, беше внезапният мраз в турско-руските отношения и толкова бързото сближение, което показва, че някой друг подръчва някого. Не съм специалист зад кулисен, за да допусна кой е, макар че логично можем да се сетиме кой е. Да допуснем. Но балканските народи в своята история и цяла Източна Европа са били, да не са били презирани, не са били подигравани от това, че не се сближават помежду си. Вие представяте ли си тази патологична омраза между Полша и руснаците? Ако къде ще върват по-добре полските стоки, например, във Франция или в Русия? Къде щехме да си продаваме нашите буркани? Айде да храним сега Париж, както хранихме Москва с един буркан на ден във всяко семейство. Това взаимно репчене, знам дали тази дума е литературна, има още по-литературна, дръвчене. Дръвчене, това ни прави първо слаби, това ни прави по-маловажни пред очите на света. Разбира се, има и исторически предпоставки. Но понеже говорим дума за термини, да. Какво значи интерес? Има румънски интерес, има ирландски интерес, има португалски интерес. Ние не можем пред нашите представи, ще защитавам българските национални интереси. А, това иска да ви попитам. Ние знаем ли си интереса? Ама не само това. Защото румънците си го знаят. Те са с Франция. Ама чак сега, ти отиваш в един съюз европейски. Да защитаваш, значи те нападат. Да оставим с една въпроса, че като евродепутат, примерно, да, формално и правно, ти си депутат и на Ирландия, и на Малта, така поне като право на глас. Така е. Да. Ние знаем своя интерес като риторик. На думи. Да. И на като позиция. Декламация, като реч. Ние не знаем, че тези неща, които са толкова динамични, трябва да имаш резервен вариант, при който ако получиш отказ от една източник за енергия, трябва да имаш готова, или както се казва, план Б, план С. Но цялата работа пак опира до демокрацията. Фактически, тези, които знаят, че ще бъдат ограничено време на власт, те гледат бързо да се понаграбят, бързо да посвършат нещо, за да станат знаменити, ама за кратко време. Докато диктаторите, колкото звучи парадоксално, които си въобразяват, че са вечни, които също не е винаги така. Дайте да ги наричаме лидери. Те мислят, те малко, колкото и невероятно да изглеждат това, те гледат, оценяват, гледа и кифа на по-далечна перспектива. Да, натам се целят, но това, което казвате за бързото натрупване и преразпределянето на власт, това създава и огромни опасности. Сметката я плаща пак народа, за съжаление. Да. Има една тъжна зависимост, без да назидавам никого. Парите попаднаха в доста посредствени хора у нас. Не, че всички са такива. Mm-hmm.
Но парите попаднаха в хора, които първата работа беше да изтъпани Мерцедеса пред офиса и второто да прати детето си да учи и трето да дигне хотел. Нямаше... А каква беше формулата? По-успешната от тази? По-успешната формула беше тази, която примерно осъществиха съкратените уволнените офицери. Мнозина от тях, притежавайки граждански добродетели, не казвам, че са били и ангели, те много бързо се реализираха. Така, между другото, и след Първата световна война, когато армията силно свирепо съкратена. Те стават бизнесмени, адвокати, учени и прочие. Ама това е заради заплатите, които взимат на куп, това са пари. Не е заплата. Има хора, които доста разумно възпроизведоха това, което справедливо или не са получили. Докато това е първенюшкия комплекс. Когато си карал москвич, ти се опияняваш, че си седнал на Мерцедес и се опияняваш и от скоростта. И затова и мнозина фалираха, други ги изпотребаха, защото няма това генетично вродено качество на търговски интелект, който имат другите, чрез дядо ли, чрез баби ли, чрез природа ли, чрез Господ ли. И затова много от те катастрофираха. Ама вижте и другата разлика. Американците теглят заеми, за да си реализират американската мечта. Българите теглят заеми, за да оцелят. И да останат на власт. И... да го да експонират като огромен външнополитически успех. Не, да? Говорих за тези заеми, които взима властта, говорих за заемите, които хората взимат от разни фирми за бързи разпределения на кредити и висят. Това е, не знам колко време имаме. Имаме. Това е една благородна примамка, поне в американското общество. Аз се жена, това е било библейски времена. Примерно, младоженец съм. Нямаме нищо дадено от свекрви, баби, наследство и прочее. И всичко обаче имаме право, да, но имаме право на кредит. Отиваме в чужбина на екскурзия, купуваме кола, купуваме къща на кредит. Едната гума от колата е фактически само твоя. Което обаче ги кара да работят като луди. Това е. Това е идеята, че ти си задължен пред семейството си, пред хората, пред обществото, даже когато ти дава кредит банката, тя има право да попита да нямаш някакви сексуални отклонения, да нямаш някакви психически отклонения, да не си пияница. Това е част от доверието, което се отлага. Макар че банката винаги намира средства да си върне парите, но това е един особен, благороден, битов, житейски подтик. Да работиш. Кут към труда, който ние имаме в миналото, да. Но не и сега. Последно. Само като каза негово величество царя, като каза да ще превърна прочутото българско трудолюбие, аз се помислих този и още не е наясно. Да, още не е навлязал тук в действителността българска. Той работи с стари спомени. Да завършим и да обобщим темата. Какво наистина да си пожелаем, защото това е най-важно. Когато човек има желание, има и така сили да го постигне напред във времето. В битов план да се мразим по-малко. Безомраза вероятно няма да мине, но да е не толкова неистова и често пъти е толкова отвратителна, отвръщаваща и гадна. В един по-широк план да си пожелаем, че тези огнища на бъдеща по-голема война да бъдат потушени. Какво е това чудо? Една държава идил с 65 000 бойци. Чакаме, нацистка Германия с перфектния си военен машинен състав беше унищожена за 4 години. И има таинства, които ние не знаем кой забърква тази каша. Откъде се пръкна да такива конфликти. Но да има по-малко конфликти, защото те генерират по-голями, а това вече отпира и до нашата лична съдба.
Добре, благодаря ви за това участие в студиото. Тук при нас беше професор Андрей Пантев. Ако вие искате да разгадаете тайнствата и те да не ви изненадват, просто гледайте канал 3, предаването Патерински Лайф и бъдете по-положителни, защото само това може да ви накара да мразите, а повече да обичате. Останете с нас, програмата е канал 3.